помощ при зарастване на рани от диабет получиха първите тунджанци, ползвали съвместният проект на община Тунджа и Ямболският медицински център Топ Медик. Защото се поуспокоиха, не е нито зачарено, нито това. Решаваме да опитаме всяко ново, което се появи, с тенденции, с намерения да имаме подобрение на нещата. До 8 месеца не ми се затваря раната на крака. А сега имам голямо подобрение. Беше около 3 см нагоре раната, а сега стана вече няма и 1 см. Затвори се почти. Обувка не съм слагал, само в чехли ходех, сега вече с обувки ходя. Подобрението е много голямо. Подобряват се нещата. Раните се затворяха. Има още за заздравяване, но резултатът е добър. Пациентите са от дълги години с диабет и с вече напреднал стадий на диабетно стъпало с рани по крайниците и лекувани до тук многократно с различни методи от различни хирурзи, съдови хирурзи, които рани не бяха в добро състояние и затова започнахме първо с превръзки и съвместно барокамера. Процедурите с барокамера са подходящи за болни от диабет, уточни доктор Еркан Раджепоглу, специалист по съдова хирургия. В световен мащаб барокамерата много се използва за лечение на диабетно болни, които имат напреден стадий на диабет и рани. Целта на барокамерата да вкара в организма кислород, чист кислород, многократно да завишава концентрацията на кислород около 20% по-силно и застъпно става в плазмата. Оттам действа на анаеробните инфекции, унищожава бактериите. От друга страна действа регенеративно на тъканите и доставя повече кислород на диабетни исхемичните стъпала, както са конкретните болни. И така започваме взаимно с превръзки, с чистене на раните. Пациентите минаха 10 курса на барокамерно лечение и раните при двама много добре се повлияха. Разбира се, че по-нататък трябва да се продължи лечението с превръзки, с евентуални хирургични методи на и останалия пациент, но процедурата трябва да продължи поне още 10 процедури в барокамера на другите болни. И моя апел е много повече болни хора от диабет, тъй като диабетно стъпало е социално значимо заболяване и като мащаби все повече се увеличава. В България до сега се регистрира около 350-60 хиляди болни с диабетно стъпало. И тези хора трябва да се лекуват адекватно. Освен хирургични методи, освен медикаментозно и по-съвременните методи, както барокамерата, който е с много добри резултати. И допълни, че най-важното е, че пациентите вече се доверяват и вярват на специалистите на Топ Медик и резултатите са видни. С времето все по-голям брой пациенти, хора научават за съществува съдов хирург и доверяват се, идват. Аз основно работя в Сливен. Работя цяла палитра от съдовата хирургия, операции, стентиране, балон и основно се занимаваме с диабетно стъпало. Малко от съдовите хирурзи, които се занимават с диабетно стъпало и сериозно се отнасям към този проблем и затова ще правя всичко възможно тези хора да се върнат отново в обществото, да са активни граждани, да работят. Иначе, ако не се лекуват на време и адекватно, хората се инвалидизират. Почват ампутации на стъпало, първо най-малко пръсти, после стъпало, цял крайник, другия крайник и така, че стават социално
социална тежест на социалната система, на цялата държава, на семействата. Тия хора стават неработоспособни по никакъв начин и болни хора. Затова целта на тази кампания инициатива е това, колкото повече хора, тази информация достигне повече хора, те да могат да кандидатстват и да дойдат тук в медицинския център съвместно да лекуваме тия рани и тези хора да се върнат в обществото като пълноценни хора. Кампанията на община Тунджа и Топ Медик 10 безплатни процедури с барокамера могат да се ползват тунджанци с диагноза диабет. Лекарска комисия извършва индивидуалната оценка, а от община Тунджа осъществяват подбора. 10 процедури се равняват на 600 лева.